И здравейте, хора! Днес се нанасям в една вила, която е много хубава. Вижте, тук има тревичка, има си още трева, тук с много дървета. Там нагоре няма да ви показвам все още какво има. Тук всичко продължава. Това са тате и моя чичо. Вижте, тук също има дървен цветя. Сега ще ви покажа и къщата. Вижте. Тук все още не е готово, защото това е наша вила. 2 къщи не построихме, обаче още не са готови до пълна степен. И сега ще покажа и втория етаж с спалните. Има си и тераса. Ето я. Простора е много. Сега ще ви покажа. Първо, стаята за 2 човека, когато спахме аз и един приятел. Ето го първото легло. Просторно, хубаво с двуглавница. Има и климатик. Ето го. Ето го и другото. Тук има зарядно, което е мое. Така. Значи, сега ще ви покажа и туалетната. Тук има стъкло. Може да се видите. Така. Вижте. Просторна е, хубава туалетна. Тук сега ще ви покажа нещо. Вижте. Другия ключ е бил. Другия ключ. Ето вижте сега. Яко, нали? Сега ще го изключим и ще ви покажа другите стаи. Това е стая номер 2. Това е леглото. Тук си има шкафче. Тук ми е куфара. Ще ставаш ли да учиш? Да си завържа косата. Никой? С нощи Марийка беше да отвори. Ето го и приятеля ми. Вижте го. Се излегнал. Това е неговото. Чао. Сега ще ви покажа терасата. Ето я. Голяма е. Има гледка навън. Както виждате. Там, където е бъчвата голямата, дървената. Има един ресторант, който се казва Бай Благо. Не, всъщност не се казва така, не знам. И така, като цяло това има още една къща, обаче няма да влизам вътре, защото не е готова. И другия път ще се видим пак.